От кога не сте правил секс? От 4 минути. С кого го правихте за последно? С всичките ми братовчетки. Групово. Обичам ги. Обичам да пляскам малките им допенца. Да ги пляскам. Искам деца от тях. И от нея. От какви болести сте страдал? В началото беше астмата. Само като си спомня какво беше. После ме насети моята приятелка Шарката. Имах пъпки навсякъде. Пъпки по главата, пъпки по корема, после пъпки по краката, после пъпки под мишниците, после пъпки... Пъпки по допарата, пъпки по фалангата, пъпки по бедрата, помежду пръстите пъпки, пъпки в очите, пъпки в носа, опа, това с ушите, пъпки по корема. Ники, аз имам пъпки! Всичко завърши с едногодишно разстройство. Даже още ходя с памперс. А сега преглед на печалата. Младите отказват да работят. Родителите откъсват парите, отрязват парите на мълчуганите, на пишлеметите. Добре, дали трябва да работят младите или не, а? Вие ще ми кажете. Знаеш какво? Принципно според мен младите трябва да работят. Не трябва да работят. Те винаги аз съм имал 6 марки и съм израснал. Принципно, чакай, видях нещо. Принципно младите според вас трябва да работят. Защо ме гледаш с този поглед? Негър, погледаш ви, негър. Принципно трябва да работят всички. Ще работят, ще чупа зъбите, ако излезеш отвън. То пеш лякано. Ще е в не ме гледай, аз ти казвам, ще щупа ветрината, ще влезеш, ще изям черния нос. Според вас моите хора трябва да работят. Аз мисля, че не трябва да работят на натри. Защо? Защото те по цял ден трябва да пият. Аз винаги съм имал 6 химарки. Ти имаш ли 6 химарки? Няма. Бебе, казах ли ти нещо? Аз как мисля, че съм спечелил 6 химарки? Ми ходим по хората и оправям. Аз съм Cable Guy. Оправям кой от какво има нужда. По входовете ходим. Сега ще видите. Cable Guy. Някаква проблематика да има в апартамента ви? Съжалявам, добре. Аз оправям ходилници, печки, такива неща. Нямате нужда. Има някаква проблематика в апартамента ви? В смисъл, примерно, има ли нещо да се оправи, да речеме печка, хладилник? Нямате. Има ли, брат, да оправим компютър? Да пустим интернет? Има ли рекика нещо? Cable Guy! Добър ден. Имате ли някаква проблематика в апартамента ви? Не. Принципно печка. Имате ли кабелна? Имате ли такива неща разни? А може и да ви оправя, в смисъл да ви оправя чешмата, примерно, или телевизора, или вас да ви оправя? Тя си е наред. Тя си е наред. Бегай да видим.
Нещо да оправя, има ли сега? Принцип, там вода има. Какво има? Чаши. Ще ги щупа. Нещо друго за оправяне в хладилника. Има ли нещо за оправяне? Винаги съм оправял тостери. Покажи ми изхода. Я видите. Накъде? Ето тук. Айде до виждане. Некъв проблем имаш, бе, Лайнар. Па е долу парцал. Ники, аз чупих статива, копале. Ники, Ники. Ники, е така като ме гледаш, на какво ти прилича? Между тия две топки, примерно. Всичко завърши с едно едногодишно прекрасно розово разстройство. Защо розово, бе, копеле? Откъде знам? Розово ми дойде.